Тъй като не съм качвал доста време, реших да ви позабавлявам малко с тази гол компилация, така че гледайте видеото и се насладете на головете, докато аз ви приказвам някакви глупости. Така, хора, да ви питам, какво искате да виждате в този канал, защото не мога да правя всеки ден влогове, наистина това отнема адски много време и доста се изморявам като ги правя, така че не мога да правя всеки ден видеа и всеки ден влогове, така че сори. Спокойно, ще има видеа.